Българска природна, представена на изложбата от две фирми. Шампион на породата е определена малакинята Мостра. Малакинята Мостра е собственост на държавното предприятие към земеделски институт град Шумен. Наградата ще връчи доцент Васил Николов, директор на Изпълнителната агенция по селекция и репродукция животновъдство. Юницата не ще да получи наградата, но наградата ще получи технолога на фермата доктор Йорданка Илиева. На вниманието на гостите и малакинята Кремена, собствено за земеделски производител Тодор Господинов, село Пчела Ямболско. Наградата ще връчи професор Тонка Пеева, директор на Земеделския институт град Шумен. Наградата получава собственика на фермата, господин Тодоров. Село Пчела. Моля се снимката малакинята да се отправи към място за връзване. Едно отличено животно, кръстовка с една високо специализирана месодайна порода белгийско синьо и породата червено-шарено говедо. Грамотата на животното, което е отличено с плакет, грамотата ще връчи госпожа Янка Стефанова, директор на регионална дирекция град Сливен и организатор на изложбата. Това представянето